Здравейте хора, аз съм Dalot Gamer и днеска започваме нова поредица в PlayBG Craft. Не се чудете кой е този звук, това от майка ми. Тук с мен е Ексаника, но тя затвори и с малко ще се звъним. Нека ви покажа какво сме направили. Да, ето това. Това са материалите за сега. Не сме се развили чак колко много. Аз направих мината, ето я. Нека ви покажа. Тук се спамват някакви такива мобове. Да, съм осветила за той. Опа, тук има крипър. О, хора, тук направи станах спаунер. Да, хора, той ще не бъде силно спаунер, така че... Така, това го затварям. Да, аз сега почвам да правя ферма. Предлагайте в коментарите какво искате да направим, да построим по къщата, на Телярес. Да, и тя звъни. Ето е Екса Ника. Ника, аз почнах нов клип, че се прецакам в рапса. Така. Аз продължавам клипа, тя продължава да прави това там. Аз продължавам да правя, нали, той фермата. Да намерим айрон колкото се може по-рано. Да. Аз без проблем ще го намеря страшно бързо. Не го викай. Но не е честно, да не казвам с какво, че вие ще се досетите. Защото тя се издаде. Голям ти праса е. Който не е наблюдателен, ще се прецака. Да. Добре, аз намерих. Да. То силно под нас има хиляди. Да, хора. Ако се чуе някакъв странен звук на клипа, аз се опитам да го оправя, но силно няма мога да го оправя. Не се сърдете, това е от Ексаника. Да. Нека това да я разчистим. Нищо. И не викай така. Чакай само си намаля звука, защото все пак не ми бръмчи в ушите. Продължаваме сега. Да, качих си първия клип в новия си канал, да ви хареса. Smart Craft. Те ме бърнаха оттам, защото съм хакуш, ама то аз си... Да, добре. Аз си дал леки такава легендари Apple и стрендка и убих някакъв там мод от модовете от ранка. И да, аз почнах в клип да се прецакам. Ако знаеш там в мината какво е станало, се оплашиш. Сега ще видя. Виждам го с онова нещо, което те трябва да се сетят. Да, това е фермата, като ще направим. Доста голяма ще я направим, но не сега. Колко са спалнали? Защото не съм светил вътре и за той. Какво е експи ферма? Голяма работа. Да, хора, тук имаме кравички. Време, аз искам да се бия с тях, защото ми трябва камък. Окей, аз ще си направя една брадвичка. Так му ще спечеля пари. Да малко дърво и това да го ставим, дърта. Така... Да, също в този сервер може да се печели пари. Забравя да се казва. Да, и когато се бием с други хора, например, печелим пари. IP ще има в описанието. Ако ме видите в този сервер, аз казвам Мирослав 1v3, но иначе съм Dalot Gamer. Ми пишете на MSG и ще видим, може да играем и 3-4 там, колкото хора сте, и с Ексаника може да играем, тук в нашата къща. Да, да бъркам се. Да. Така, ако ви харесват клиповете, знаете какво направите. Да, и харесвате клипа. Да. Така. Сега скоро ще снимаме на PvP в този сервер, или други епизод, или по-други ще снимаме вече на PvP, когато се развием малко с айрон и такива работи. Но аз съм сега с кожено, защото също има лайв фри, оттам си взех това и лъка. Мен лично доста ма кефи от сервера, лично ма кефи, за вас не знам. Защото много хубаво са направили спауна, след малко ще ви разведа и спауна. Ако видите. Може би някои от хората са го виждали този сервер? Не сигурно, но все пак тези, които не са го виждали, ще има IP в описанието. И влезте. Крава няма ли се качил? Ими да, тя се ядосва Ексаника. Аз като се ядосвам паля огън. Тя е много злобна тая.
Така, направихме 10 оградки. Аз ще ограда това фермата, защото все пак ни тъпчат. Оф, добре. Аз стигам да взема дърво и да направя още оградки. Тук някаква крава се е забила във вратата. Скучно е на момичето. Или там каквото и да е. Момиче. Вършам често за кирка, защото нямам. Те ми направи си, бе. Мързи ме. Крафтинг тейбъл е толкова далеч. Да, и също онзи ден играх в Minecraft или вчера и кога беше. И един просеше. Казваше дай нагръдник, дай онова, дай нова. И аз викам няма да му дай и му казах стига си просил. Просите Но се. той как се казваше? Не, той е някакъв узър и пита, нали, моето име и пита, я дай малко, я дай един честплейт, едни гъщенца, един меч ми дай и такива, просто проше се, не мога да кажа. Прошлец. Ами да, този сървър го прецакаха за най-малкото нещо да бамват хората, това тъпо стана вече. Да. Какво се прави, ще съм бре? Да, кажете дали мода или мода има бан за определено време. Кравата ни е излязла. Кравата. Не, мама, аз се убих. Защото тук отвън има още една крава. Така. Ама, ти ли са в къщата? Не знам. Така. Ето градихме фермата, сега ще разчистим тук малко навън, защото да не могат да скочат. Едната крава. Те ми. Не. Ох, пази се бе, кравунцо. Ника, помниш ли кравунция? Да, така не се казваше реса преди това. Да, защото тя го беше направила. Сега аз знам как се прави реса, тя не, да тая яд. Знам как се прави, обаче не ми се получава. Да, значи знам повече от тебе, да тая яд. Кой е? Ти, аз такова, той, нали знаеш. Така, ето го изчистихме малко. Там има дърво във въздуха, така че ще го вземем, че ни трябва. Ние се напълнихме с дърва, а па нямаме нито един айрън. Добре, имаме. Имаме айрън. 4, да. И кога го намери? Да, ти го намери. Да. И си обирам. Къде да сложа стълбата да правим втория етаж? Ами, ето така някъде в пъгълчето. Така. Не, всъщност ще го направя по един много начин. Добре. Аз имам да събера така. Малко семена. Имаме в честа. Много ли? Имам един стак. Трябва ми повече. Събери тъмно дърво. Колко искаш тъмно. Абе, нямаме Обикновено. Окей, сега ще съберем. Да, хора, почваме нова поредица в този сървър и силно ще снимаме малко по малко развитие. Значи един ден силно ще снимаме на развитие, един ден на PvP или 2 дена на PvP. Не се знае как се получи работата. Да. Което ни се играе. Да. Но повече силно ще снимаме на PvP, отколкото на развитие. Да, и сега да ни баннат и тук, и айде! Да, ако ме баннат, просто преставам да снимам на survival. Почвам само с сървъри на наши приятели. Просто ми писна. Но те със сигурност няма да ни банят, защото те тук са, админите са приятни хора, не са такива тъпи като нея в SmartCraft. Не обижда, че в клип бе. Че ще банна сега от клипа бързо. Да. Така. После имам едно подаръче за тебе. Да се порадваш малко, защото много си ядоса на нещо, като гледам. Да, ядоса ли. За какво? За много неща. Че си умряла. Зато и. Да, хора, малко се пошегуваме, защото няма какво да правим и само събираме глупости някакви. Сигурно, нека да кажем. Какво стана? Тук няма плугини за вода. Нещо. Да, хора, искам да кажа, че тези развитието ще бъдат сигурно по половин или 1 час развитие ще бъдем да снимаме, защото развитието ще снимаме по един път на седмица или на месец, не знам. Но затова ще бъде по 1 час, защото на наваксаме пропуснато време, когато не снимаме на развитие, нали?
Да. И то като почва училище, сега Да. ние по-малко трябва да снимаме. Да, ние вече на колко време трябва да снимаме. Ти дървото. Това ти дам дървото, Си го обработил. Да. И що само един стак и 5? Какво искаш още? Много. Да, то ние тук развалихме гората. Ако искаш да отсеча цялата гора, да отсеча. Може ли? Ох. Ние ще ги засадим, ние имаме още такива. Не сега. Аз после когато се развием малко, силно в други епизод на развитие ще снимам как правим XP ферма или ако намерим дънжън изобщо. Или ще направим или ще направим ферма за... ще направим chicken cooker или ферма за дърво. Едно от двете ще направим. Или трите. Виж колко Може и трите в един епизод, но ще видим колко време ще отнемат. Аз идвам. Да, направи го така. Да, така ще стане много яко. Но в ъглите знаеш какво ще сложим? Така. Не обработено така. Стъпала ли? Не. По ъглите там на това. Така. Малка ферма. Чакай, после ще размножим аз. Ако искаш от Да мене. размножим като за смарт. Чакай малко. На смартито. Смартито. Може да използвам айрона да направя такова. Такова. Ти къде отиваш, бе? Тук е само за крави, бе. Тук е само за випове, бе. Тук е само за вип. Това не го ли разбрат? Има ли Има ли пугини за вода тук? Не, нали това ти говори? Чакай, аз си го направила тогава. Ходих 100 пъти за вода и не взех. Тогава ми дай кофата. Или ти си оставила в честа. Ела, тук е при мене. Къде си, ме? Живее в моя инвентар. О, майчице. Много силна. Много! Да, ето тук е. Ето тук е реса. Хора, ето тук е реса. Дай. Ето тук е реса, така да знаеш. Аз стигам да налеза вода за хубавата ни фермичка, защото тя ще умре. Вау, ще умре. Да, наистина няма пугини за вода. О, яйце, супер! Да, и сигурно друг епизод може да снимаме също и на евенти. Може да снимаме. Снимаме на всеки евент, ще снимаме по един клип там по 20 или 10 минути на един евент, да видите какво значи евент в този сервер, нали? Ще снимаме. Сигурно ще се добавят и един наш приятел Мишо, може да се добави да БГ или Вирус 601. И по-точно Мишо се казва Као, да знаете. Вирус 601 ми напусна. Защо? 2 дена. 2 дена. От вчера не влиза. Как вчера въобще не е играл? Игра. Нека да хапнем. Така. Да знаете, те сервера го леснаха нарочно, защото преди беше само за 40 човека, сега им бая за 78 или колко беше. За 90. И добре за 90, защото са го леснали да направят по-голям, защото той сервер доста хора играят, като гледам, имам 60 онлайн. Да, то вече, когато е към 12 часа, той има повече хора, отколкото в деня има. Да. Да, наистина няма пугини за вода. Аз тук разполових водата, човек. Така, сигурно по-късно ще ходим да копаме малко бренч майнинг, защото нямаме нищо, нямаме айрон изобщо. Имаме някакъв един мръсен айрон, но повече нямаме. Чакай сега ще го Така. Сложи го в честа, да. Колко ще само ми дай кирка, защото нямам. Ти ми направи себе, има каблстон в честа, има дърво. Има ли камък? Има каблстон. Както Мишо вика кабърстон. Нещо забива. Аз го наричам коблестон. Коблестоне, аз го наричам каблестоне. Нещо забива, не знам, нещо ми пада, рязко в апсото ми падна. Нещо рязко ми падна в апсото, не знам що.
И изведнъж се Ама аз дигна. искам да взема айрон. И изведнъж се дигна. Да, хора, вие може да виждате във ъгъла, ето тук отгоре вдясно, ето хикчето, колко FPS ми върви. Да, преди ми вървеше само по 60 FPS ми максимум, но сега максимум е повече от 100. Но сега не знам, сървър ли нещо ми лаги или просто моя нет не е изобщо силен. Нали? Нетата ти спира през 5 минути. Да, те нета нещо са го прецакали, тук от колите са го прецакали. Не може и вашия нет да е така. Не знам, на моя нет просто е ужасен тук дните. Спира само, спира и много ма дразни. Нали? То твоя нет така ли? Ами вчера нямаше 1 час и аз направо какво щях да правя? Да, И то... без телевизия и без нищо. Да, децата ние не можем да издържим без телевизия и такова. И компютър и на телефона нямах интернет. Да, Това просто е мъка. да, не съм. На нас просто това е мъка. Това въобще не е нормално децата да излизат да играят навън. Да, то вече в наше време децата не излизат повече стоят пред компютрите, отколкото да излизат навънка. Аз не обичам толкова да играя на компютъра, ама като почнах да играя Майнкрафт направо... Да, и аз съм така. заригане. Да, наистина Майнкрафт е доста хубава игра. Защото щом толкова много хора играят по света. Все пак. Да. Да, хора, аз обседах само ще снимам на Майнкрафт в различни сървъри или може да почне и самостоятелна игра нещо survival, че така. Иначе повече снимам с приятели. Ще бъде нещо така. Защото ти е тъпо. Да, сега няма да снимам на друга игра, защото нямам. И трябва да видя на каква игра може да играя. Ще видя, ще се поразгова малко в нета, в замундата, в Steam. Миро, Да. айде да отидем на Jump. Аз отивам на Jump. Къде го това? Еми, пишеш Warp Jump-2. Ела да такова ме да довършим къща, защото малко така. Само да видя Jump. Добре, аз имам ясно Warp Jump. Аз направо ще си флайна на Jump. Jump, да видя накрая дали има награда. Тире 2. Да, хора, тя е с хак, да не се чудите. Пишете в коментарите, че е хак. Да, обаче аз не го ползвам постоянно, някой път го изключвам. И значи аз съм по-добър от теб. Опа, нещо. То ми лаги, аз не мога го мина. Аз иначе ще го мина, но лаги. То много лаги, човек, много. Ох, какво добре дошли на Warp Jump 2. Абе, какво лаги, бе? Че ма Не дразни. знам, аз си... Сървъра лаги много. Бе, да бе, сървъра на мен въобще не ми лаги. Защото ти не снимаш, аз снимам. Еми, не знам. Не. Телепортни се направо. Да, и също в този сървър може да се пише цветно на гражданин. Да няма никакъв ранг може да си направиш, да пишеш цветно. Добре, мач. Такова ми с 60 FPS и лаги. Не, ти направо ми заби. Няма никаква награда тук, не ги е срам. Ми да, то само на евентовете. Аз имам холма. Да, направо сървъра на мен ли ми лаги или на сървъра лаги? Не знам. Ма аз когато снимам клип ми лаги много. Ти изобщо не снимаш клипове. Снимала съм, обаче не съм ги качвала. С коя програма си снимала? Един път с Никола и с Алекс снимах. И защо? Защото ми се играеше с някой Майнкрафт, път и тогава... Коя та Никол, бе? Бяхме скарали двамата и... Коя та Никол? Къде беше та Никол? Какво? Коя та Никол? Ще да питам. Не ти от класа, едни други. От Разград. От Разград. Какво хубаво описание на момиче. Скъдрава, черна коса, тън, слаба. Да, хора, чувате как тя говори някакви брещоневини. Нали искаш обяснение? Какво ти обяснение това? Ти направо ми описваш. Аз ти казвам как изглежда. Добре. Аз имам да насъда семената, че съм пич.
Ако искаш по-късно да отидем, аз след малко ще отида да разгледаме спаун с хората, защото не съм го показвал в клип, защото нали знаеш, ще снимам такова скоро. Да. Така. Така. Оп. Така. Оп. На мен ми е скучно, не знам какво да правя тук. Отивам спаун да покажа на хората как изглежда спауна. Идвам. Да си взема малко ябълки и нещо си ще си взема там. Да, хора, ето го тук където ви спаунва. Пиши спаун, бе, човек. Ето това тук е спауна, където ви спауна. Като мързи няма да се телепортнеш. Да, ето това е целият спаун. Тук е LARP XP. Нека да разгледаме LARP-овете. LARP Free, LARP Enchant. Мисля, че така LARP Enchant, да. Нека вземем един Iron Mage. Така. И то да го сложим тук. Между другото ще взема това от Ender честовете храната. Добре. Тук има някакъв дъма. Да, аз преди също се бях развил в този сървър и имах дъма неща. Но за жалост, да, тук LARP SMS правилата. И тук LARP Food. Да. LARP Food. Нека малко постреляме с лък, че ми се стреля. Да, ние там нещо са опитат да направят да убият този диамантения. Да, на мен, що винаги ми свършва храната. Точно на мене. Така. Защото... Да не казвам какво. Опа, толкова постана. Между другото имаме 6 слайм. 6 слайм. Да, имаме 64 печи на свинска пържола. Ти откъде си ги взела? От спауна. Там има убиват парсета. Сега. Уф, на мен пак ми лаги. Нещо не знам. Въпустото ми пада рязко. Да, когато тук убия еднакъв, ще бъде много хубаво. Нека да сложим направя дъмъто. Ти на мен ли бе? Да. Разкочихме на този Джаки, както видяхте. Да, ето това е спауна. Тук има някакъв замък. Както виждате. Ако също имате някакъв текстчер пак за PvP, пратете надолу в коментарите или просто ми пишете в този сервер и ми го пратете, не знам. Просто не мога да хвърля толкова силно, бе. Да, сервер лагна. Да. Леко лагна. Да, Между другото убила съм 8 човека и 2 скелета. Ти откъде я виждаш? А? Ти откъде я виждаш? Ами, главите са вкъщи. Не бе, откъде разбираш колко човека си убила? Ами, главите са вкъщи на хората. Ох, мъчите. Всеки път, когато бия някой ми пада глава, ама абсолютно всеки път. Отиди малко покупай за айрон. Аз събрах още айрон, имаме. Ще ми Шест айрони. Отиди купай още. Забравих. Да, хора, аз не знам какво да правя, затова и аз малко ще покупая. Да тръгна да купаем в новата си мина. Да, аз нямам никакъв кабелстон, така че ще взема малко. И малко дърво. Така. Да, ние тук се напълнихме с крави, повече няма какво да правим. И с прасе. Не, това е било главата. Ох, изпрасе на глава. Много умно бе, много умно бе. Ама не, това всички са хора, освен скелетите. Да. То моята къща беше пълна с глави само. Да, помня. Аз бях много убил. Какво си бил? Аз бях много хора съм бях убил. Ела тук да продължавам да купаем нашото тунелче, защото искам да го направим дълго. Идвам. Така. Нека посвършим малко работа в този епизод. Аз съм сигурен, че той стана вече 1 час, със сигурност се станал 1 час. И то сигурно... Иди проверяш...
Няма как да го проверя. Не, чакай още малко поснимаме, защото все пак на развитие доста рядко ще снимаме, все пак. Да. И затова След да го една направим. седмица почваме. Това е газното и аз изобщо нищо не съм написал, човек. Нищо, дори по математика. Аз съботи неделя ще пиша, сега уча по английски. Аз сега по математика и след обяд трябва да решавам. Топъл точно след това. След вакансията имаме тест по математика. Да. Да. Много гадно. Моля пишете и вие дали имате тест в коментарите по математика след вакансията. Ние по математика ли ще правим този клип или по... Survival. Да. Ние си говорим, защото не знаем какво да правим. Ай, чупи го това с ръка. Да, бе, с ръка имам си това. Тя ми дай на мене. Не може. Да, ето виждате колко хора има още. Има още чакъл. Така. Трябва скоро да се направим недър портал или то на спална има някъде са направили. Но той гадното, че е извън очертанията на PvP-то. Диаманти. Къде? Там долу, навсякъде. Отидем да ги изкопаем, да. Да, тя има хаки, зато и ги виждам. Да, вече зная. Не дейте да го обвинявате мен, обвинявайте нея. Не ме съдете, трябва ми. И за какво да лъжеш на PvP? Не, аз на PvP не използвам много килаура. Смисъл... Да, аз изобщо не използвам килаурата. Аз използвам само, примерно, Speedmine да труша. Да, хак е най-хубаво Speedmine и спринта. То е най-хубаво. Между другото, тук има страшно много айрон. Изкопай го, защото ни трябва. Но аз си довършвам. Знам, че малко гадно се получава, че тя е с хак, аз не съм. Но все пак аз не трябва да лъжа, защото съм човек на чиста. Да, след като ти ма помоли да ти изтегля хака. Не, аз преди казвам, че съм имал хак, но сега нямам. Да, ти искаш да ти помогна да ти го изтегля. Даже преди много се бяха и доста хора и зато и си го изтеглих в SmartCraft. Се досах много, защото те само убиват, такива работи ставаше. И казах, хай си изтеглих хака, защото е писнал това и си го изтеглих. Но после, след няколко време, след един-два дена осъзнах, че не е правилно и си го изтеглих хака. Ето аз го имам, де. Те просто баднаха пак преди това и затова го изтрих. Да, просто тъй хака не ми доставя удоволствие, само Speedmine не доставя удоволствие. Аз само това ползвам. Да, то и спринта, защото не ти се включва, това е хубавото. Да, спринта е супер, особено на джънковете. Да, хора, пишете в коментарите, че тя е мърсен хак. Аз не съм, както виждате, нямам хак, ето натиснам Shift и двата шифта. И двата шифта натискам, нямам хак. Повтарям. Аз го имам с единия шифт. То и аз имам, ама просто съм го махнал. Така. Какво? Излиза ми се навънка. Излизай. Събрали айрон? Да. Колко? 14. Супер. То аз се изморих да копам тая мина. Дълга. Казвайте в коментарите какво да построим още, каква къща да направим още, каква ферми и такива работи. И пак повтарям, пише има в описанието и ако искате да играете с нас, влизате в сървъра, има търсите Мирослав 123 или X Аника, ето тя се пише така. Човек, да си дадем ли това? Кое? Скайпа. Не, защо? Защото, примерно, ако сме в сървъра и са ни баннали от тук или не ни дадат да влизаме. Не, аз всъщност ще направя такъв гейм на The Loki Gamer Skype, също да си направя и Facebook страничката да си направя. Също така. Защото ако нас ще ни накажат направо... Какво правиш са? Копам за градината. Ние имаме там отзад. За какво ни е? Нали ще правим голяма? Добре. Аз ще довърша тогава тук мината. Не съм я довършил изобщо.
Да, някой при мен влиза. Така че... аз се изморих да снимам вече. Ще си направим басейн, малко джакузи пред къща. Ами, почва да го правиш. Глей. Това най-го. Кое? Няма ми помогнеш. Ти предложи, ти заложи. Кой предложи, той заложи? Не търпим се. Еми, да, айде, аз ти помагам, ама дай лопатка. Така. И нямаме ли лопатка, бе? Какво? Какво да ли имаме? Лопатка. Аз ще взех последната. Аз тогава си направя. Да, хора, ще разчиста малко около фермата, около къщата, защото нямаме никакво място. Така. Какво правиш са? Тайна. О, джакузито ли правиш? Или басейнчето? Малко по-голямо го направих, но карай. Тъпото, че няма плугани за вода. О, верно бе, ние трябва да го пълним половин час. Ами повече? Хайде, един и половина. Сега. Да, е така, аз изпразних това езеро тук. Водата. Така. Оп, не казвайте хора. Оп. Отивам да остава дърта. Така. Да, смисъл да свършам клипа. Да, хора, ако ви е харесал клипа, цъкнете лайк. Ако искате още много клипове на рандъм игри или на Майнкрафт, включително Майнкрафт, с приятели и там други. И дали ви харесал клипа, сабскрайбвайте за мен или ударете един сабскрайб. Да, и да ви харесват клиповете, които правя в новия си канал. Да. Чао! Чао, чао. Хайде.